получава такса в размер на 20 на 100 върху стоеността на събраните такси от комисионни за участие, съгласно утвърдените от комисията правила. На практика установява се фактически, че за една и съща хазартна игра се започва формирани по различен начин държавни такси запорда от цитираните и регистрирани хазартни оператори. Ние, както казах, няма да седем и да тълкуваме закона, но посочваме фактите и става ясно от тях, че за една и съща игра се събират такси на различна основа. Защо е станало така? Това не е тема, която ние ще изследваме. Може би това нещо ще стане ясно в рамките на това, което се извършва от колегите от прокуратурата и може би някакво становище по темата да дадат и компетентни органи, който в случая е Държавната комисия по хазарта. Накрая искам само да обобщя една информация, която ние сме получили на база цифри и които са ни предоставили от комисията по хазарта. С цел установяване на приходи за държавата от хазартните игри за проверявания период, финансовите инспектори са поискали от комисията по хазарта справки по месеци и броя на стоеността на направените залози за всяка игра. Чакаме и тези цифри. Всъщност, края на финансовата инспекция зависи от това какво ще ни предоставят колегите и в какъв срок. При условие, че информацията е налична при финансовите инспектори, предполагам, че около месец ще имаме окончателни резултати. Пак казвам, този срок е условен. Така или иначе финансовата инспекция резултатите от нея ще бъдат качени на страницата на агенцията и вие ще имате възможност да се запознаете с тях. Да се върна на данните, които сме обработили за прогнозни цифри, дадени от комисията. Към момента от комисията е предоставена информация само за моментната лотария. Една от игрите, която първоначално споменах, при условие, че таксите са били изчислявани и заплащани е, това е извършено от, както е извършено от държавното предприятие Български спортен тотализатор. Съпоставката на цифрите, на числата, сочи, че ако останалите организатори на хазартни игри са плащали по начина, по който е плащал държавното предприятие, сумата ще да бъде с около 210 милиона повече. Това е сума ориентировачна. Пак казвам, че това е сума, която ние на този етап сме направили изчисленията на база данни, които са ни предоставени от комисията по хазарта, които са с условието, че са прогнозни и да е точно. Очакваме точни данни. Надявам се скоро да ги получим. Прогнози са само за миналата година. Не, това е сумата за целия период. За 5 годишния период, при условие, че базата, на която са определени дължимите такси, е била по начина, по който са правени спрямо държавното предприятие, Български спортен тотализатор, сумата е повече от 210 милиона, така да кажем.